Здравейте, уважаеми патриоти и родолюбци! Днес ще заснема клипче, кратко в поздрав на българското общество, българските мъже, тия, които са служили или служат в армията, като в никакъв случай няма да се придържам към уния глупости за F-16, за съвременни някакви такива преструктурирания, които, видите ли, трябва да сме благодарни с далаверите на управниците към придобиването с нова натовска техника, като на бедния роднина, защото при руснаците имахме от пиле мляко. И за да започна темата, ще поговорим днес за българското опълчение, съобразно тия мои книги за събитията в България през погледа на Папския Ватикански вестник. Тук имам трите варианта на основните части. Тая последната е приложенията на трите тома, последните от книга 4. И само ще ви покажа копието на това знаме, самарското, дарено от град Куйбишев, днешния Самара, за българския народ. Е главна светиня на опълченците, тъй като има едно друго знаме, ушито от моята роднина Елена Гранчарова, което пък е единственото знаме, което е шито в България. Заедно с сестра и Панделия са го шили от Горна Оряховица, предназначено за тамошния комитет, ако избухне априлското въстание. То е било дадено от Гурко на 7 юли 1877 на опълчението на 4-та опълченска дружина, като добавка към 5-те номерирани опълченски знамена, които номерират частите и са били бяло-зелено-червено, трикольори, по оная по-късна италианска схема, пък революционна, за свобода, равенство, братство или Рома Морти, Либерасионе Морти и тем подобни. И искам да упомена чрез тая насока за знамето, кой именно ни помогна, защото разпиляното след Сърбия и началния неуспех на първата сръбско-турска война 76-та година, когато между 14 и 16 български чети, включително тая на моя предтеча Сидер Гранчаров, общо взето, въпреки героизма се нямаха краен успех поради успеха на турците. Дезорганизирани към още септември-октомври се получи генерална заповед, много от тях да се изтеглят към Кишинев, към Молдавия, където започва сформирането на българското опълчение. И там се споменават имената на Кишевски, на Великия княз, тем подобни хора, добродетелната дружина. Но в тая добродетелна дружина мога да ви кажа, че няма много добродетелно, защото имаше една кандарма, даже в кои складове да се поставят пушките с по-закупени някой мундир за нашето опълчение. И там, дигайки се мизата, някои наши чурбаджии са започнали кандарми. Говори се там сега братя Геша и Тошкович, и бяха някакви други такива сентенции, които нещо не сработват напоследък, колкото и да са били заможни, без да бъде обмундирован този отряд и без да бъде квалифициран като главен конвой на императора, т.е. на Александър II освободител, който по ирония на съдбата или не първо е освободител на руския народ, а после става освободител на българите. Не, че е освобождавал само българите, и арменците трябва да са му преклонни, и грузинците, тъй като всичките наши държави писаха писма на плача до Петербург, а сега се е забравил, Антим II даже ходи там, първи. Също така румънската и сръбската и черногорска независимост била факт след тая война. Основните водачи, обаче командири, след главнокомандващия, за който се смяка великия княз Николай Николаевич, брата на цар Александър, това са Вадим Давидов и Николай Столетов, втория е по-известен. Общо взето битките, в които участва нашето опълчение, ги знаеме. Шейново, Шипка Шейново, отначало към предния отряд, който е на 12 000 души, Стара Загора, Нова Загора, Шипка, Офанли, Хаимбуас, Джуранли, Дълбоки, Джуранли, днес се казва Калитиново. Цялата линия там, на под Балкана, чак до Селимно. После
има фрагменти, които участват и при отбраната на Елена, вардят проходите при Трял, на различни дружини са били. Така че има за какво да говорим до утре. Тук искам да покажа някои фрагменти за нашето опълчение, които съм ги отбелязал. Тук с една книжка по-дребна. Това е снимка на дядо Цеко Петков. Ето е книжката. Това е фрагмента от последната ми 4-та книга. Тъй като в момента пиша за геноцида, но още показвам тая. Ще има и елементи от нея, но включвам там и много извадки от други книги. Европейския печат, европейски, руски, различни даже видеоматериали, извадки от книги, издавани в България. Просто сега за геноцида, като пиша последната книга, тя ще е само за геноцида, няма да е свързана с Ватикана толкова като заглавие, но черпя сведения от тия книги. И дядо Цеко Петков вече при плоеш, забивайки гвоздейчето там на Самарското знаме, произнася пламенна реч, като казва: нека това знаме от край до край да премине многострадалните земи на българите, не го казвам дословно, за да попие сълзите от очите на българките. Било моми, било жени, както и да е. Тук съм отбелязал и други опълченци: Милан Гарибов, Парванов, Пармаков и Франческо Рива даже. Леоне Кондоре, италианци, които са били за нашата свобода. Ето тук знамената, инсигниите, свобода или смърт. Това е едно от дружинните знамена, което се показва вече на отделните части между 6 и 18 май. И тук полетата, които са заимствани от италианското знаме. Основните униформи също така. Церемонията при площ. И тук знаме на руската армия, посветено за превземането на Лоеч и Шипка, в Лоеч, където е извършен един от най-масовите геноциди. И тук съм приложил карти с действията. Няма да се спирам сега просторно на всичко. Шипка Шейно, Тодор Атанасов. Бомбето, който строи Шипка, паметника главния. Негов строител, Леон Курдов, който връща гранатата на турците и загива в бой с пример за много млади. И строг списък от опълченци, който винаги успявам да го преумножа в следващите книжки, които издавам. Петър Берковски, известен като Беньо Парванов също така. Тодор Пармаков Хайдутина, Райно Попович, Върли Гюро Начев, трима опълченци, които са известни днес към днешна дата. Милан Гарибов, малкото Гарибалди и конкретни моменти за тия битки от Ватиканската преса. Ето тук имаше за една глава, заварена в първата битка на Шипка, когато почти без бой руснаците я превземат. На обезглавен руски войник, с който едва ли не